Или не, Бринли, вземи концентрейшъна ти. Добре, Айгон, ти ще играеш на транзицията, не? Айгон ще играе на транзицията, Дисак. Коронясо, носете. Добре. Почваме на левия кръг. Кой почва по-воден? Linux По Linux почва, паладина ще играе Дисак на пънджанта, тъй ли? Пък ще играеш Аура Мастери. Да. Добре. Лате на левия крак. Мария Бол, не виждам къде. Някъде отзад. спорът е на мен. Мария Бол на десния стакинг пойнт. Идете на дясно. Така. Мария Бол в меле. Си го взимате, бе? Елате на десния. Мария Бол в меле. Много бия, брат. Нямам шоузе. Мария Бол май меле. Не, на танк. На танк. Бълва, играем ли тук или не? Ако има го играй, бе. Мария Бол на левия стакинг пойнт. Идете наляво. Пеко да е Аура Мастер или там, който е с Шадова. Мария Бол на Shadow Priest. Мария Бол в меле. Шамана. Мария Бол в меле. Лате надясно. Чики бойка. Дай Аура Мастери. Мария Бол. Може би меле, не знам. Дисак, Аура Мастери. Мария Бол в меле. Каза коя го взим. Той беше. Още един стак и там, където се сменят. Мария Бол някъде наляво. Демото. Ало, не влизайте в мелето с тази форма. Които Там, се които се сменят. сменят с 3-2-1. Мария Бол. Не виждам къде. Няма смисъл да се стаквате, просто да няма две спори на едно място. Махнете се двете спори, махнете. На двата крака отстрани, но да не сте набити един в друг. Мария Бол в меле на десния ще падне. Меле, мисля. Как стоите като Гюро Михайлов, при да кажа нещо направо. Мария Бол на левия крак ще падне. Дай пен си пръщи на Айгон. Мария Бол отзад на шамана ли е това, а не Хънтър. Пеко дай хендсък на него. Мария Бол в меле. То ти нямаш. Ти си ми го дал, ли? Това направихте. Не знам защо чики бойката обърна. Ара. Носете, имаш ли го това? Добре.